нас и благодарение на любезната покана и подкрепа на Националния музей на образованието, господин Шилилов, имаме възможност днес да представим пред габровска публика един непознат за българската публика артист от Франция, господин Фабиан Лопес, който френски график, илюстратор, който днес ще представи пред вас и ще разкаже повече за своето творчество. Това събитие ще остане в Габрово в рамките на една седмица, като до 24-ти ще бъде тук, в музея на Националния музей на образованието, след което ще се измести в Техническия университет Габрово, в университетската библиотека, като идеята ни да достигнем до по-широка публика, в единия случай публика, която обикновено посещава галерии, музеи и са редовните посетители, и във втория случай самата изложба да отиде при нова публика, която няма все още тази култура на посещение на събития. И тези събития ще бъдат реализирани с подкрепата на Национален фонд култура, чрез Националния план за възстановяване на устойчивост и Европейския съюз ново поколение. Сега ще дам думата на госпожа Анелин Младенова, която също живее във Франция, която е куратор на изложбата, която ще представи автора и ще разкаже повече за него и неговото творчество. Да, Фабиан не говори български. В изложбата му, че има български елементи, сигурно вече да забелязвате. Неговото въображение, всъщност неговата спътница в живота е българка. Разбира се, че вдъхновението много бързо е дошло от там и, както той разказва, първо е видял видеа и след това се е заинтересувал много и ще разкажем по-късно как използва техниката. Фабиан рисува с китайско мастило. Без вода, само с мастило, ще видите, че има много щрихи, ясни, макар че фигурите са неясни. Това е, значи, едната част кукерите, те са 13 картини. Друга серия от картини са с напуснати места. Тук има тези по-големите картини, 4 картини. И в тях те са пак въображаеми напуснати места. И в тях той е вплел детски елементи. Може би ще ги видите. Може би и малката ни посетителка ще ги забележи бързо. И тези детски играчки са като детски капризи, изоставени някъде, захвърлени, които влизат в света на възрастните и се получава някаква симбиоза или някакво опитане. Възрастните изоставят неща, по-големи, по-съществени за тях, а пък децата изоставят играчки и той си е поиграл с тези два свята, за да ги съчетае. Надявам се, че оценявате, че българската култура присъства в моите творби. C'est beaucoup plus impressionnant pour moi de le présenter du coup avec Julia. Il y a des Français qui ne savent pas de quoi il s'agit, donc qui découvrent. За мен е много вълнуващо да ги представя пред българска публика, защото вече съм ги представила пред френска публика и по същия начин не ги докосвам, мисля. Хората. Voilà, donc j'espère qu'ils vont apprécier voilà, les Pouqueries et puis les autres tableaux, les autres séries. Voilà, qu'ils n'hésitent pas, même s'ils auraient besoin de toi, à poser des questions. Като разгледате, е на разположение за въпроси, на които може да отговори.